Родното училище, любимото училище, училището, което ни създаде като достойни и добри хора. Такива са мислите на випуск 64-та на професионална техническа гимназия Иван Райнов на 70-я му рожден ден. И с доста съученици видяхме, помняхме си младите години, как сме били по-изпълнителни спрямо новото поколение, защото не ги виждам и тях, а пък ние бяхме много деца и завършихме и всички са постигнали някакви хубави резултати. Училището преди 70 години и сега? Ами преди 70 години аз бях първи курс, когато съм влязал, нали 59-та година, извинявам се, влязах, завършахме 64-та. Сега така нямам поглед много в училището, защото работя в друга насока, пък и съм пенсионер и виждам, че няма много деца. Навънка съм избягали повечето хора, търсят някакво по-добро приложение в живота. Помните ли вашият класен ръководител и какво остави той във вас? Жив и здрав, сега говоря к него, нещо съпругата му не била добре. Христофор Енчев се казва, инженер Енчев. Винаги е най-подкрепил, ние всяка година се събираме и се спомняме за хубавите години, както в училище, така и в спорта. Ние играехме баскетбол, футбол, волейбол, всичко. Сега не знам децата колко и ученици, колко това часове и как ги прокарват. Може би повече на компютър, тогава нямаш такива техники. Пожеланията ви? Пожелания всички да бъдем живи и здрави и да се срещаме още много години за напред. Реномирано заведение с традиции, много добре. Едно време бяхме, как да ви кажа, в трети курс организирахме и започнахме като ученически завод. Произвеждахме плани, абрихи, сами си ги леехме, сами си ги изработвахме, пласирахме ги и даже накрая получавахме някакви премии за усърдието ни. И така беше. Накрая вече произвеждахме и струго и ЦПТА. Това е много за едно учебно заведение. Може да ви кажа, че специалности, които бяха тогава топла обработка, студена обработка и нашия курс двигатели с вътрешно горене, излязоха абсолютни специалисти, направо професионалисти и бяха навсякъде. Бяха навсякъде в стопански икономически живот. И за това децата поемат по вашите стъпки. Да, и съм горд, че това е така. Училището, което бе и ще бъде най-доброто в Ямбол. Отидах в техникум на 33. Изкарах една кристалова възраст и се прибрах на 66. Така че доволен съм от това, което съм дал, най-вече, а това, което съм взел, също не е за подценяване. Защото живота в училище ме научи на много неща. На какво? Ред, дисциплина. Работех в елитно училище там. Техникума беше училище, което всички знаем, че беше съобразец. Там кадрите, които излезаха, бяха неимоверно добри. Така че доволен съм. Училището днес? Училището днес. Значи, когато говорим за днеска, трябва да се върнем малко по-назад, защото тая разруха в професионалното образование даде отпечатъки в техникума. Аз говоря за техникум, защото знам, че това училище е темите, не е професионална гимназия. И тази разруха в професионалното образование, за което сега искаме да го възродим с дуално обучение и т.н. Трудно ще се постигне, но там е пътя. Защото младите хора трябва да работят и да учат. Защото професионалността няма кадри. Вашите пожелания по повод юбилея? Моите пожелания. Първо за училището, че трябва да се развива в посоката, който е тръгнало. И второ, директорката на това училище е моя дъщеря. Не ги правя реклама, но края на крещата тя работи всеотдайно в това отношение, за да
просперира това училище, да остане една дълга следа, защото знаете тази мисъл, че живота не се измерва с годините, а с следата, която човек оставя след себе си. Да остави следа. Да, точно така да оставя. Достоен юбилей и достойни ученици. 70 години професионална техническа гимназия Иван Райнов, Ямбол.